кабинета на господин Нихтянов сме в село Йоаким Груево, кмета на Йоаким Груево. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, какви са предпочитанията на местните жители по отношението на мястото на сключване на граждански брак тук в Йоаким Груево? Традициите от много години са брака да се сключва в кметството, макар че ние предлагаме и така по-разчупен начин на провеждане на този ритуал, изнесен в ресторантите в селото, които имаме. Добре, всъщност каква е процедурата при изключване на граждански брак? Какви документи са нужни, за да сключат граждански брак тук при вас, вие като длъжностно лице? Разбира се, голяма чест е кмета да сключи този граждански брак. В повечето случаи служителите на кметството се занимават с тая дейност, но и аз съм извършил такива ритуали. Документите не по-рано от един месец преди датата за сключване на гражданския брак трябва да се представи при нас медицинско свидетелство, младожениците да подпишат декларации по образец и да представят и двама души свидетели, кумовите. Ние всички си ги знаем така. И това е. В селото сключват ли се църковни бракове? Абсолютно задължително. Жителите на Йоаким Груево са православни християни, всички. Почти нямаме случай да се сключи граждански брак и да не отидат след това в църквата за църковен брак. Колко църкви имате? Кои църкви са тук? Две църкви имаме, Свети Николай и Свети Георги. Двете са православни, под опеката на Пловдивския митрополит и двете функциониращи и работещи. Колко са, например, за миналата година браковете сключени тук в кметството? Предполагам, че не по-малко от около 30. Браво! Възможно ли е местните самодейни състави, вие имате читалище тук с местни самодейни хорове и така нататък, да участват в сватбеното тържество? Така, скоро разбрах, че наистина читалището предлага такава възможност. Разбира се, с определено заплащане от страна на младоженците, читалището е възможно да изпрати част от състава си, ние имаме няколко състава, да изнесат кратка програма, за да поздравят гостите на това тържество. Освен тази процедура по сключване на граждански брак тук в кметството, вие може да правите изнесени. Да, аз ви споменах, извършвали сме тази услуга. По-рядко традицията е тук в тази стая, в сградата на кметството, да бъде сключен гражданския брак. Какви са ресторантите? Кои ресторанти предпочитат тук в Йоаким? Местните ресторанти, в които се организират? На територията на Йоаким Груево имаме два ресторанта. По-голям ресторант Въча и по-малък ресторант Димакс. В двата са се случвали сватбени тържества. Хората са оставали така винаги доволни. Нашите ресторантьори се справят добре в посрещането на гостите и наистина малко села в околните ни могат да се похвалят с... И много по-важно, и външни бракове има, т.е. които не ги сключваме ние, но просто тържествата се празнуват в нашите ресторанти. Йоаким Груево. Да, че ги харесват. Хората ги харесват. Когато има сватба в Йоаким Груево, така, усеща ли се празничния дух в селото? Най-малко се усеща силната музика. Каква музика отбелязват обикновено? Каква музика слушат? Типично българска? Жителите на Йоаким Груево, които сключват граждански бракове при нас и правят тържествата си в Йоаким Груево, слушат предимно и само българска музика. И такова е менюто. Вие сигурно сте били на сватби тук? Да, бил съм. Да. Менюто на какво залагат в сватбеното тържество? Традициите повеляват мешена скара. Ето така. Мешената скара е добро за типично българските сватби. Много ви благодаря. Желая ви много хубави сватби да правите в Йоаким Груево. Все повече гости да идват и да видят това прекрасно село, пък и хубавите ви ресторанти. Да, надявам се, че е така. Да, всичко добро и успех. Благодаря. Всичко най-хубаво на вас.